Удавите, я на мало сладко. Где си? Где си? Ча! По що си ме ударил? Загрели ме. Уууу! Как ти е паца? Ко мамо дете, като си играл с камиончето. Гадаце, гадаце, кой е най-лепши на свето? Ти изпъл на фаца. Съм не едно ни пе, само те па, вече два месеца. Е, хуй, ти се засмя това коментар. Ти се размишала. Моя слика се че пъсни скрива. Ти се перила. Освим працила вече. Па, не изкривила се. Жал ми, че не ти мачете палясам то слико куч. Не, тъжки, да.